Основно училище Иван Вазов. Всеки русенец познава тази сграда. Хиляди граждани на Русе са възпитаници на школото. Тридесет и пет години са минали от времето, когато в стария русенски квартал Гирдап отваря врати ново начално училище. Наричат го Гирдапско, на името на мястото, където се намира. Такава била традицията. Случило се в далечната 1871, когато Тодора Василева, срещу наем от 250 гроша, предоставя къщата си за това начинание. Десетина деца се записват през първата учебна година, а освобождението заварва училището с 3 отделения и 65 ученици. Първите учители са Христо Панайотов, Атанасов, Михайлов, Петър Даскалов. През 1891 питомците се увеличават до толкова, че се налага в съседство да се наемат допълнителни помещения. Открива се ново гирдапско училище за момичета. През 1896-97 година в училището вече учат 317 деца. Учителите са 8. Всички виждат, че вече има нужда от нова сграда. Жителите на квартала настояват, дават мило и драго и накрая постигат целта си. През 1896 школският звънец посреща децата в първата нарочна сграда на Гирдапското училище. Русе става по-многолюден. Индустрията, търговията и занаятите надигат ръст. Училището остава в централния квартал, населен предимно с по-заможни хора, което увеличава средствата и грижите за него. През 1909 година в стария училищен двор е построена още една нова сграда. По решение на училищните настоятелства, отразени в специални протоколи, се отпускат средства за учебници, тетрадки и помагала за бедните деца, а русенският търговец Стефан Корабов подарява 25 чифта обувки. Заради внимателния подбор на учителите, обучението и възпитанието, Гирдапското училище е сред първите в града още преди войните от 1912-1918. През учебната 1911-1912 година училището приема името Иван Вазов. Това става с решение на Русенското училищно настоятелство по искане на учителския съвет. Посещават го 380 деца от района между улиците Мария Луиза, Дряновска, Ангел Кънчев и западната половина на така наречената Сапунова махала. Патронният празник Иванов ден започва да се празнува от 20 януари 1928. На тази дата митрополит Михаил освещава бюста на патрона. През 1929 година към училището се открива детска градина. Тогава се е наричала детска колония. Учебните занятия се водят от опитни педагози, като Коста Швакунов, Мария Петкова, Георги Цветков, Петър Даскалов, Екатерина Петракиева, Симеон Ганев, Димитър Иванов, Станчо Станев, Пеню Радославов и Христо Панайотов. Христо Панайотов, впрочем, бил всеобщ любимец и на учениците, и на техните родители, пък и на всички русенски граждани. Под негово ръководство учениците представят детските оперетки «Вълшебният сън», «Малкият музикант», «Чудото на розите», «Чудната хубавица», «Снежната кралица». Освен директор на училището, Панайотов е и ръководител на градското музикално дружество «Лира». През 1943 пред учениците свои произведения четат български писатели-класици Ангел Каралийчев, Никола Фурнаджиев, Елин Пелин, Димитър Талев.
По време на Втората световна война учебните занятия се водят при извънредни обстоятелства. Случвало се и да прекъсват. През лятото на 1949 година по инициатива на родително-ученическият комитет за построяване на нова сграда, двете кирпичени сгради са съборени. От есента на 1948 децата учат на смени в еврейското училище. Новата сграда по проект на архитект Въртанян на три етажа и сутерен с 16 класни стаи, три канцеларии и дирекция е построена през 1950 година. В западното крило е физкултурният салон. До 1954 новата придобивка се поделя между педагогическото училище и турската гимназия. От учебната 1954-55 година тук вече е основно училище Иван Вазов. В резултат на усилената и напрегната работа на учителската колегия под ръководството на директора Иван Димитров от 1959 до 60-та, училището заема място в призовата тройка на републиканския преглед на училищата. Определено е за образцово и му се отпускат 5000 лева за набавяне на технически средства и пособия. Учебната 1971-72 е юбилейна. Училището навършва 100 години. В комитета за честването се включва и градската управа. Тържеството е на 29 май 1972. С указ 1055 от 19 май 1972 година на Държавния съвет с орден Кирил и Методий първа степен са наградени училището, директорът му Никола Гергов и учителите Геновева Атанасова и Райка Костова, а с втора степен Цветанка Пенева. От месец август 1976 до началото на 1979 година Институтът по сугестология и сугестопедия провежда експеримент в училището. Годините от 1976 до 2002 са време на експериментиране, преустройства и възстановяване на някои традиции на българското училище. Директори през този период са Маргарита Крумова, Тодорка Йовчева, Вихър Пишев и Иван Царев. Днес в училището 41 учители под ръководството на директора Валерия Пенчева обучават 589 ученици. Обхванати са всички деца, подлежащи на задължително обучение. Образователно-възпитателният процес е на добро равнище. Държавните образователни изисквания по учебните предмети се достигат в по-голяма или по-малка степен от над 80% от обучаваните. Седмокласниците се представят добре на конкурсните изпити след седми клас за профилирани и професионални гимназии, а учениците от първи до четвърти клас на регионалните математически състезания. В училището се изучават английски, руски, а от 2005-2006 учебна година и немски език. През учебната 1985-86 са купени първите 5 персонални компютъра Правец 82. Днес в училището са оборудвани 3 кабинета с модерна компютърна техника. В двата от тях под ръководството на Дарина Неделчева, Иваничка Костова, Таня Петрова и Марияна Пенчева се обучават децата от начален етап, а третият е предоставен на учениците от 5 до 8 клас за модулно обучение по информационни технологии. От 1972 година основно училище Иван Вазов е базово на Педагогическия институт Русе. Добрите връзки между двете учебни заведения продължават и до днес. Много русенски детски и начални учители са хоспитирани в училището. От 2004-2005 учебна година при Кирил Черкезов, Луиджа Маркарян, Калина Попова, Тотка Тодорова държавната си практика провеждат студентите от новата специалност на Русенски университет – български език и история. От 1993 година към училището работят две полудневни детски градини, сега три подготвителни групи за бъдещите първокласници. В подобрената материална база с много любов и грижи Павлина Бурдашева, Милкана Капитанова и Галя Николова създават у малчуганите умения и навици, необходими на учениците. Децата от началния етап учат в една смяна. Обучението им се води от високо квалифицирани учители.
От 2002 година е въведено ново учебно съдържание, което включва и ранно чуждоезиково обучение. Малките ученици имат възможност за самоподготовка в две полуинтернатни групи. Децата са мотивирани да се учат добре, но и с радост приемат и празниците. И не само приемат. Самите те са част от празника. Няма по-вълнуващи моменти за първокласниците от празника на буквите и спортните състезания, в които участват заедно със своите родители. За по-големите ученици е въведена кабинетната система на обучение. В обновените кабинети по химия, физика и изобразително изкуство те не само получават знания, имат възможност да ги приложат и на практика. В училището има и кабинет по религия. Няма да е пресилено, ако се каже, че вазовци обичат и да пеят. Училищният хор е носител на грамоти, медали и значки за представенето си на републикански и градски фестивали. На окръжния фестивал за художествена самодейност през 1988 година училище Иван Вазов е класирано комплексно на първо място. През същата и следващата година на тези фестивали вокалната група е първа, а на националния фестивал «Златния петел» през 2000-та година – трета. Под ръководството на Ирена Георгиева, вокалните групи имат и други изяви. От няколко години в училището се прави конкурс за изпълнение на възрожденски песни. Но портретът на училището би бил непълен, ако спортът не е част от него. За децата спортуването е важно, наравно с останалите елементи от обучението. В обновения физкултурен салон те имат възможност да тренират и да развиват спортните си способности. Заслугата за добрата подготовка и завоюваните отличия по футбол, лека атлетика, баскетбол, волейбол, шахмат е на Кремена Тошкова и Вероника Понова. Когато децата се трудят добре, постигат и добър резултат според качествата и интересите си. Затова е важно да бъдат стимулирани. През учебната 1985-86 година е учредена Вазова награда в областта на техническото и научното творчество на младежта и обществено-политическия живот. А през 1996-97 по решение на Педагогическия съвет е връчвана на ученици за отличен успех, примерно поведение и особени изяви в различни области. След няколко годишно прекъсване, през 2003 година наградата е възстановена. С нея се удостояват учениците и учителите, които се е заслужили. Малко ли, много ли може да се направи за 135 години? Малко е, ако е забравено във времето. Много е, ако след 135 години се знае. Има едно училище, в което са учили, учат и ще учат хиляди деца от Русе.